как холивудската звезда Силвестър Сталон се оказа български гражданин. Актьорът неведнъж е идвал в страната ни, но днес стана ясно, че има и български паспорт. Той не знае за него обаче. Всичко по темата разказваме след малко. Ето и другите водещи новини днес. Тонове земна маса затвориха пътя в Искърското дефиле. Какъв е рискът от повторно свличане? Къде ви фигурират имената и къде пише PCR тест негатив? Деска, защо ми казахте, искаме такова? Има ли хаос по границите заради изискването за PCR тести за българи при влизане в страната днес? Европейската агенция по лекарствата одобри ваксината на AstraZeneca. Близо 600 българи са планирали полет до Танзания в седмицата на изборите, а искат и да гласуват. Ще бъде ли открита секция в Занзибар? Вие сте с централните новини по света и у нас. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Здравейте в петък, 29 януари. Аз съм Даниил Михайлов. Огромно срутване на скална маса в Искърското дефиле. Над 2000 кубика или 4000 тона затрупаха пътя в района на село Елисейна през нощта. Пострадали хора няма, участъкът обаче остава затворен и в двете посоки. От рано сутринта започнаха огледи. На място репортерът ни Зоя Велинова. Зоя, добър вечер. Най-важното, има ли риск от ново свличане? Добър вечер. За съжаление, има много голям риск от повторно свличане. Аз съм тук до самото срутище. Виждам всеки момент малки камъчета, които падат, за съжаление, и по-големи. Доста е опасно както за телевизионните екипи, така и за работниците, които разчистват терена. И така, срутището е точно зад мен. Скалната маса, която е полегнала върху пътя, е висока над 6 метра. Според алпинистите, които работят отгоре и я виждат от високо, тя е дълга близо 60 метра. Това са над 4000 тона скална маса. Представете си колко много е това. Днес през деня основно работиха алпинистите. Те разчистваха камъните, които бяха надвиснали от високо. След това идваха специализирани машини, над 8 броя машини. Имаше и верижна техника. Извозваше се скалната маса. Но преди един час всичко приключи. Сега тук е абсолютно тихо, спокойно. Само ние и срутището. Малко е страшничко, между другото. Никак не е даже спокойно. Нещо много важно да кажа. Въпреки че пътят е блокиран, няма изолирани селища в района. Причината е, че има обходни пътища, вярно, по-черни, по-бавни, но хората ги ползват и успяват да се придвижат. Все пак в най-засегнатите селища децата днес не бяха на училище, но кметовете увериха, че от понеделник те тръгват на училище. Ето и подробностите. Според първоначалната оценка на 4000 тона скална маса се е свлякла тази нощ в Искърското дефиле. Геолози твърдят, че било въпрос на време срутището да се активизира. То се намира в един разлом. Това нещо не може да бъде предвидено. Тук зоните, скалите и така нататък са известни, че те са силно изветрели, говоря за огромни количества и обеми. И никой не може да предвиди кога ще се случат тези неща. 8 тежки машини от ранните сутрешни часове започнаха да изгребат падналата скална маса. Създаден е щаб от геолози и алпинисти, които огледаха района и започва неговото обрушване. Наистина срутището е много голямо, така че работниците работят много внимателно. Наложило се спешно да се отстранява скален къс от магистралното ЖП трасе по основната линия София-Варна. Голям камък от срутището е бил в габарита на единия коловоз, без да засегне железния път. Колегите от НКЖИ веднага създали организация. Движението е било по втори коловоз, а камък е бил разрубен и отстранен. И движението на влаковете е устойчиво и нормално.
По обяд четирима алпинисти, разделени на два екипа, започнаха огледа на скалата от 50 метра височина. Качваме се в момента, започваме, предприемаме действия за обрушване и сваляне на скалната маса, която е опасна, която е тръгнала вече да пада надолу. Обрушваме с хидравлични крикове, с въздушни възглавници, където е нужно на ръка с крикове. От пътната агенция няма да бързат с ремонта на участъка. След обрушването вече можем да започнем с укрепването не само на свлеклия се скат, а и на съседните, тъй като има опасност от ново сличане. Няма да бързаме, за да може да укрепиме устойчиво всички срутища. Ще бъде направен проект наново да се поставят и мрежите от високоякостни и така нататък, да бъдат анкерирани по новите места, където ще бъдат, нали, свалени и скалния венец отгоре. За хората от населените места в района има обходни маршрути. Има деца, има работещи, за всички има организирани обходни маршрути. За тези, които живеят в Елисейна и следващите села до Своге. Иван Димитров живее от 57 години в Елисейна. Твърди, че пряк черен, трудно достъпен за леки коли път, единствената връзка с Габровница и Очин дол и скъсява с километри разстоянието до Своге. Сринта минахме тук, обаче не беше толкова кално. Аз бех втора кола, защото го знам пътя, района ми е познат. Това е единственият път, който може да се предвижат и линейки, и бързо, и храна да се предвижат за тия села нагоре Елисейна, защото нагоре има още села, които са откъснати. В ранния следобед започна разширяването и на този обход. Другата голяма тема от петък. Холивудската екшен звезда Силвестър Сталон с български задграничен паспорт. Изглежда така и ясно е, фалшив е. Каква е връзката между Сталон и Пловдив, ще ни каже Иво Никодимов сега. Добър вечер, Иво. Добър вечер. Паспортът е открит в печатница за фалшиви документи край Пловдив. Антимафиоти и спецпрокуратурата при специализирана акция разкриха група за производство на фалшиви евро, долари и лични документи. А част от участниците, оказа се, вече имат присъди за такава дейност. Фалшивият паспорт на Сталон е ползван като образец. Така фалшификаторите са показали на свой потенциални клиенти какво могат да направят. Бандата е разкрита обаче по сигнал за производство на фалшиви евро-долари, които са били с завидно качество и работата е започнала още в началото на миналата година. Разследващите намират печатницата за пари, обаче и на добре познато за тях място в Слънчев бряг. Задържани са общо 9-ма, на 6-ма са повдигнати обвинения, 3-ма са рецидивистите. Гараж в хотелски апартаментен комплекс в Слънчев бряг. За разследващите е невероятно, че това се оказва същото помещение, в което вече са намирали такова производство в края на 2018 година. Тогава помещението не било добре шумоизолирано и достъпът до него бил по-лесен. Днес е създаден лабиринт от коридори, а достъпът се контролира от камери за наблюдение. Мястото е абсолютно идентично и мога да кажа, че хората професионално се занимават с това и имат изключително престъпно изградени навици. Оказва се, че и част от хората са същите. Единият получил условна присъда, а вторият с все още висящо дело за производство на фалшиви пари. Променили само организацията и станали по-предпазливи. А именно лидера не се вижда с никой от крайните купувачи на валутата и на документите. Има ли обаче стройна система от посредници, която била разделена на две групи? Едната събира поръчките, а другата прави доставките. Тази машина, открита през 2018 година, е иззета от разследващите като доказателство по делото, което все още е в съдебна фаза. Днес се оказва, групата е купила много по-модерна техника. Качеството е много добро. Поне аз така го определям. Сега има голяма степен от всичките защити ги имат конкретните банкноти. Защитата, с която банкнотите разполагали, позволявали те да преминават без проблем проверката през ултравиолетови устройства в магазините. Не ги разпознавали и по-старите поколения банкнотоброячни машини и банкомати, които все още са масово използвани в Близкия и Средния изток и по екзотичните острови на Индийския океан. Групата се е занимавала и всъщност е извършвала дейност по изготвяне на неистински документи, основно и единствено долари и евра, което е много характерно. Има лични документи, шофьорски книжки. Иначе фалшивите пари, които са задържани по време на самата операция, са около 360 000
долара и около 410 000 евро. Фалшивите лични документи пък са произвеждани в работилници на две места, освен в Пловдивско и в село Крайшумен. За тях се търсили основно клиенти чужденци. Освен документа за самоличност, отнес за влизане в България е необходим и отрицателен PCR тест. Хората без такъв тест ще бъдат поставени под 10-дневна карантина. Това обаче не важи за българските граждани, уточни вчера здравният министър Костадин Ангелов. Те имат право да си направят PCR или антигенен тест тук за 24 часа след пристигането си и карантината им да бъде отменена. Изпълнявали се указанието на министъра, Майя Димитрова разказва. Границата с Румъния, Дунав мост. Къде ви фигурират имената и къде пише PCR тест негатив? Хората показват документ на телефона. И ние го виждаме и го приемаме и влизат. Ви не може да ни го покажете. И трябва да влезете в карантина. PCR, господине. Беска, защо ми казахте, искаме такова? Молите се, как да стане? През целия ден здравните инспектори на граничния пункт в Русе обясняваха на гражданите, че който влезе без отрицателен PCR тест, подлежи на 10-дневна карантина. Няма право да направя срок от 24 часа, както беше преди в заповедите. Ако е отрицателен PCR, се отменяше карантината. Вече не може. Задължително оставя в 10-дневна карантина. Във Варна все пак имаше компромис за туристите. По отношение на тях ще бъдем толерантни, ще им дадем възможност в рамките на 24 часа да си направят PCR тест, който съответно да представят и тези хора ще бъдат освободени от карантина. Безкомпромисни бяха в Бургас. Те трябва да имат отрицателен PCR, за да влязат в страната. Не това каза обаче министърът вчера. По думите му, още на 27-ми са изпратени указания до всички директори на здравни инспекции с пояснение към заповедта. Тези хора ще бъдат поставени под карантина или ще им бъде извършен антигенен тест на влизане, или в рамките на 24 часа ще се извърши PCR тест и съответно при отрицателен резултат карантината ще се вдигне. Ванеса се връща от Виена с полет до летище София. Сряда се обажда на Здравното министерство, за да разбере при какви условия може да пътува. Изрично питах дали могат да си направят тест тук или дали трябва да разпечатам документи. Те казаха не, трябва да дойдете с негативен PCR тест. Дариана Куманова живее в Милано, а съпругът ѝ пътува всяка седмица до България. Проблем за нея е цената на тестовете в чужбина, затова държи на възможността да се тества у нас. Това е жесток проблем. Аз звънях в консулството, звънях в посолството, но те също това, което могат да ми кажат, е това, което пише в заповедта на министъра и те не могат да интерпретират по никакъв начин. Едно семейство, за да тръгне от тук с две деца или три деца и да се пребере в България, трябва да плати между 5-6-700 евро за тестове. От туристическия бранш също се притесняват от липсата на яснота и настояват заповедта да бъде официално променена. Настояваме да се направи някакъв анекс или уточнение, разширение на тази заповед, че където да е записано черно на бяло, че може да се направи бърз антигенен тест. От Здравното министерство за сега не получихме отговор, влезли ли са действително в сила промените в заповедта. А личните лекари вече готвят списъци с желаещите да се вакцинират срещу COVID-19. Записването става по телефон, онлайн или на място в кабинет. Списъци правиме на пациентите, които имат желание да бъдат вакцинирани срещу COVID. Да, с работа с малко хора трябва да се вакцинира. Лидия е пенсионер, но продължава да работи. Иска да се вакцинира, за да предпази себе си и 90-годишната си майка. Нямам притеснение, защото това е вакцина, като всички останали. Надявам се, че е направена добре. Елка е преборила коронавируса. Няма намерение да се записва за имунизация. Нямам доверие в... Толкова много има фирми, които произвеждат ваксините. Те трябва да се изчака още малко. Първи приличните лекари ще бъдат вакцинирани хората на 65 години. Доктор Николова има около 500 такива пациенти. 60 вече се са записали за имунизация. Ние записваме имена, ЕГН-та, какво работи пациента и естествено телефон за връзка тогава, когато получим ваксините, да може да ви се обадим и да дойдете да ви я поставим. В Пловдив около 150 от пациентите на доктор Сотиров са поискали да бъдат имунизирани. Предполагам, че след като започне самото имунизиране, ще се появят и други желаещи. Винаги има хора, които се колебаят и след като комшията се имунизира или роднината се имунизира и те също тръгват и те се имунизират.
В зависимост от одобрените ваксини и доставените количества ще можем да изберем с кой продукт да ни имунизират. Той си казва каква иска, но ако я има, ще му се направи, защото магазина, това не е магазин за ваксини. Целта на занятието е по-голям брой хора да бъдат имунизирани. Очаква се в края на февруари да започне вакцинирането на възрастните от четвъртата фаза на националния план. А до този момент вакцинирани в страната ни са 37 636 души. За последното денонощие броят им е 4719. А вече одобрена и трета вакцина срещу COVID, тази на AstraZeneca. Тя ще може да се използва за хора над 18 години. Заради спора за намалените доставки, Европейската комисия публикува договора с компанията. Вече има и механизъм за надзор и одобрение на износа на ваксини от Европейския съюз за трети държави. Десислава Постолова с още информация сега. Деси, каква е препоръката на Европейската агенция по лекарствата за употребата на третата ваксина? И ясно ли е кога ще започнат доставките? Добър вечер! Според Европейската агенция по лекарствата, ефикасността на ваксината на AstraZeneca е 60%. Според експертите няма основание да не се вярва, че тя няма да бъде ефективна и срещу новите варианти на вируса. За сега няма достатъчно информация за нейното действие върху бременни или кърмещи жени, но няма, не се наблюдават странични действия от нея. Разбира се, както и ваксините на Pfizer и Moderna, все още не може да се каже колко дълго продължава защитата от тях. По отношение на доставките все още продължава спорът между компанията и Брюксел, така че в следващите дни предстои да разберем какви доставки са възможни за държавите членки. Разбира се, Еврокомисията също трябва да даде своето одобрение за пазарен достъп на ваксината. Вижте още. Европейската агенция по лекарствата не поставя горна възрастова граница за употребата на ваксината на AstraZeneca. Германски експерти от института Робърт Кох препоръчаха тя да не се употребява за лица над 65 години. Препаратът е разработен по различна технология от тази на Pfizer и Moderna. Предимствата на ваксината са, че е по-ефтина, а транспортът и съхранението са по-лесни. За мен е удоволствие да обявя третото положително мнение за даване на разрешение за употреба на ваксината на AstraZeneca срещу COVID. Това разширява набора от налични ваксини в страните членки на Европейския съюз, които ще помогнат за поставянето на пандемията под контрол и за защитата на гражданите на Съюза. След издаването на условно пазарно разрешение от Еврокомисията, ваксината може да започне да се употребява в държавите членки. Остава проблемът обаче с намалените доставки. Очакванията бяха AstraZeneca да осигури за първите 3 месеца на годината между 80 и 100 милиона дози от всички поръчани 400 милиона. Фирмата обаче обяви, че ще съкрати доставките с 40%. Еврокомисията публикува днес договора с AstraZeneca, като част от информацията с него, свързана с цените и сроковете, беше заличена. Урсула фон дер Лайен коментира обаче, че договорът задължава AstraZeneca да достави необходимите количества в определени срокове. Според нея той не дава предимство на Великобритания, която по-рано е сключила споразумение да получава ваксини с предимство. За да се презастрахова от недостиг на ваксини в бъдеще, Еврокомисията обяви днес и временна мярка за контрол на износа. Днес създадохме система, която ще ни позволи да знаем дали ваксини се изнасят от Европейския съюз. Увеличаването на прозрачността е свързано с отговорност за Европейския съюз да одобрява износа на ваксини заедно с държавите членки. Митническите власти в държавите трябва да бъдат уведомявани предварително от компаниите за подготвен износ, какви количества искат да изнасят и за кого са предназначени. Националните власти и Еврокомисията ще могат да разрешават или забраняват износа. Целта е Европейският съюз да разполага постоянно с данни за наличните дози ваксини и да предотврати възможен недостиг в бъдеще. Междувременно Русия изяви готовност да помогне на Европейския съюз и обяви, че за второто тримесечие на годината може да достави 100 милиона дози. За сега руската Спутник 5 не е подала документи за одобрение в Европейската агенция по лекарствата. Унгария пък обяви днес, че е готова да внася китайски ваксини.
Благодаря ти, Десислава Апостолова, за одобрената трета ваксина. А у нас вакцинационният план ще бъде променен. Да, така ще се даде възможност на членовете на изборните секции да се вакцинират в предстоящата трета фаза. Решението беше взето на работно съвещание при премиера днес. На него стана ясно, че България ще разполага с общо 18 милиона дози ваксини. Ирина Цонева с подробностите. В третата фаза на вакцинационния план ще бъдат включени всички участници в изборния процес, включително тези, които външното ни министерство ще изпрати за изборите в чужбина. Това са членовете на секционните избирателни комисии, на мобилните избирателни комисии, членовете на РИК, на ЦИК, да им дадем възможност при желание от тяхна страна да бъдат вакцинирани. Ще осигурим достатъчно количество от необходимите от тях ваксини. Става дума за около 80 000 души, като програма минимум е целият състав на Централната избирателна комисия. Ние разполагаме с 5 болници, които са разпределени във всички точки на страната, така че може да се окажем съвсем полезни в този процес. Премиерът Борисов подчерта, че броят на ваксините, които получаваме, както и тяхната цена, са договорени с Еврокомисията, а гарант е Европейската агенция по лекарствата. Нито ден няма забавяне на ваксинациите. В момента, в който дойдат съответно продуктите на различните компании, на следващия ден, спазвайки технологията, се поставят. По сметките на премиера, страната ни ще получи общо 18 милиона ваксини за 7 милиона население. Прозрачността на изборите, макар че изборите ги прави Централната избирателна комисия, не ги прави правителството, е изключително важно и затова положете усилия не само Централната избирателна комисия, нейните членове, районните избирателни комисии, но и всички, които доброволно и безплатно желаят в секционните избирателни комисии да бъдат вакцинирани. Вицепремиерът Тончев заяви, че се търсят всички възможности изборният процес да бъде максимално прозрачен. Подчертава, че ние сме от малкото държави, в които всеки протокол от СИК е публично достъпен. Допълнително всеки, който проявява желание. От международна организация до неправителствени организации в България има право да участва като наблюдател в изборния процес. Колкото повече наблюдатели, толкова по-добре. До момента външното ни министерство е получило съгласие от 33 държави за разкриване на избирателни секции. Вече сме поискали с точната дата искане за откриване на избирателните секции в всички държави, в които имаме посолства или акредитирани посланици. И Захариева и Борисов обаче са на мнение, че заради пандемията и датата 4 април, когато е католическият Великден, гласуването в над 2/3 от европейските държави ще бъде затруднено. В тези държави членки, където се забранява влизането в тях, има вечерен час от 18 часа. Повече от 2 души не могат да се разхождат по улицата. В Великден организацията на изборните секции ще е изключително сложно. Съжалявам, че не е помислено за това, но... Наред с предвиденото вече финансиране за предпазни средства на членовете на избирателните комисии в чужбина, премиерът поиска да се изпратят и всички необходими количества PCR и антигенни тестове, за да може максимално да се улесни процеса на гласуване зад граница. Той отговори и на отвореното писмо на ресторантьорите днес, в което те искат от него точен отговор при какъв процент заразени ще бъдат отворени заведенията. С огромно разбиране се отнасяме и ние също искаме да отворим заведенията за хранене. И ние също искаме, но казахме от първи магазините в моловете, фитнес залите, културните мероприятия, учениците. И ако не се вдигне много нивото, тогава вече ще мислиме на заболелите, ще мислиме и за заведенията. В момента всичко друго работи и заради майсторското по думите му управление на кризата имаме най-добрите резултати в Европа. Как ще учат студентите? Ще се допусне ли присъствено обучение в университетите? Висшите училища ще започнат втория семестър или онлайн, или смесено. Студентите ще се връщат присъствено само за практическо обучение. Това показа проверката ни в някои от най-големите университети у нас. Всички се надяват обаче при подобряване на епидемичната обстановка да се върнат в аудиториите, поне за втората половина на втория семестър. Повече от Елиана Димитрова.
Проверихме как ще започне втория семестър в 5 от общо 50-те български висши училища, Софийския университет, Медицинския университет в София, Техническия университет в София, Техническия университет в Габрово и УНСС. Всички те сега са в сесия, а после ще започнат по различно време втория семестър. Той ще бъде или онлайн, или хибридно, там където без практика не може. Всички университети спазват заповедите на здравния министър за обучението си. В Софийския университет вторият семестър започва в края на февруари хибридно, как е в другите висши училища, вижте. Вторият семестър в Медицинския университет в София започва на 1 март с хибридно обучение. Дисциплините, които позволяват и специалностите, ще се провеждат онлайн теоретичното обучение, а когато има възможност, практическо обучение при спазване на всички мерки, разбира се, малки групи, студенти на голямо разстояние с удължен график. На практика ще идват студентите, които учат, например, за медицински сестри и трябва да се научат да слагат инжекции, да правят манипулации. Или пък студентите, които учат за зъболекари и работят с макети като тези. Голяма част от специалностите не могат да съществуват без практическо обучение. Кандидат-студентската кампания тук започва през март. Изпитите ще се през юли в присъствена форма, но ще продължат 2 часа по-малко. В Техническия университет в София вторият семестър започва на 22 февруари онлайн и ще продължи така най-вероятно до края на април. Докато епидемичната ситуация не позволи изцяло да променим формата, при всички случаи се надяваме, че през втория семестър ще има поне половината от него възможност да имаме присъствено обучение. Веднага, щом обстановката позволи, присъственото обучение ще се възстанови, защото е изключително важно за инженерните науки. Кандидат студентската кампания тук започва в края на март и за втора поредна година ще е в онлайн среда с онлайн квестори. В Техническия университет в Габрово вторият семестър започва на 31 януари хибридно. Първо стартират онлайн лекциите, а на 8 февруари и обучението в присъствена форма, практически и лабораторни занятия. Системата е гъвкава. Без да губим и да разместваме графици, ние можем да се движим в онлайн среда, изцяло в присъствена среда или хибридно. В УНСС в София вторият семестър започва на 1 февруари онлайн и ще продължи така до края на април. Съгласно заповедта на министъра на здравеопазването, срока за подобно неприсъствено обучение е до 30 април. Надяваме се, че ще има промяна в националната регулация и тази заповед винаги може да бъде променена. И тук се надяват на присъствено обучение към края на семестъра. Опитали да учат хибридно в началото на годината, но се оказало, че и при ограниченията в огромния университет влизали по 10 000 души. Кандидат студентската кампания на УНСС започва на 15 февруари. Изпитът е електронен, като се провежда в тестови център. Пореден епизод от сагата между София и Скопие. Опозиционната партия в Република Северна Македония, ВМРО ДПМН, призова за замразяване на преговорите с България по спорните въпроси около историята и изпълнението на договора за добросъседство. Премиерът Зоран Заев отхвърли призива и даде да се разбере, че, цитирам, македонският език и идентичност няма да бъдат обект на разговори и очаква признаването им от София. Вицепремиерът Красимир Каракачанов обяви, че преговорите ще бъдат или честни, или дълги. Всичко това на фона на решението на Скопие да върне сръбски език и култура за изучаване в училищата. София и Скопие в момента преговарят по план за действие, който трябва да доведе до пълно изпълнение на договора за добросъседство. Именно липсата на гаранции за изпълнението му стана причина да откажем да подкрепим началото на преговори на Скопие с Европейския съюз. Един от непочтените номера, които ни въртяха от Скопие, беше зад гърба ни да ходи да обясняват в Европа на нашите партньори в НАТО или в Европейския съюз, че всъщност България, пречейки на Македония да влезе в Европейския съюз, обслужва сръбските и руските интереси. Ето се видя кой какви интереси обслужва. Специално обращение към сръбското малцинство по случай деня на Свети Сава, премиера Зоран Заев обяви, че сръбски език и култура се връщат за изучаване в училищата в Република Северна Македония. Упатувам честитки и до граѓаните от православна вероисповед на соседна и приятелска Република Сърбия. Решението е директно прокарване на сръбско влияние, когато отношенията с София са обтегнати, според експерти. Това е стъпка към младото поколение, защото старите знаят. Те са учили в Югославия,
там се учеше сръбски, той беше официалният език, в армията са служили. Младото поколение обаче беше откъснато от тези неща. Решението за сръбски език идва на фона на последователния отказ на Скопие да промени учебните си програми, пълни с исторически неистини за България. Ние не трябва да очакваме бързи действия от тяхна страна. Има очевидни глупости в тези учебници. От подписването на договора за приятелство с България през 2017 година, Скопие вече 4 години отказва да промени учебните си програми. Работата на съвместната мултидисциплинарна експертна комисия по историческите и образователни въпроси буксува заради несъгласия по основни личности и събития от общата ни история. В Скопие продължава натиска върху хора с българско самосъзнание през медии и образователната система, според вице-премьера Красимир Каракачанов. 120 000 души там са с български паспорти, а сръбското малцинство е 30 000, напомни Каракачанов, според когото Република Северна Македония очаква Европейския съюз да притисне България. Другото, на което разчитат, е, че в България ще се промени политическата конфигурация, в Съединените щати има нова администрация и едва ли не някой от щатите или от Европа ще притисне бъдещото българско правителство и то ще клекне. Червените линии, от които Скопие няма да отстъпи, повтори за пореден път Заев, са идентичността и, цитирам, езика. Може да добиеме още 100 ултиматуми, още 10 пати вето, 10 пати блокада. На овие прашане абсолютно няма да разговаряме. Или ще водиш честен диалог с България, или може да си водиме диалог следващите 28 години по начина, по който го водеха с Гърция. Решения с България, според Заев, трябва да се очакват след изборите. София отказа да подкрепи преговорната рамка с Скопие, защото няма достатъчни гаранции, че ще изпълняват договора за добро съседство. За икономическото състояние на страната ни и борбата с корупцията и контрабандата говори премиерът Бойко Борисов пред международен онлайн форум. На него беше представен икономическия преглед на България, изготвен от Организацията за икономическо сътрудничество и развитие. Твърдя, че на базата на социологическите проучвания, които направиха големите цигарени компании в света, контрабандата на цигари от 34% беше сведена до 2%. Същото важи и за алкохола, хазарта, захарните изделия, месата, следствие на което стотици милиони бяха придобити, влязоха в бюджета на държавата. Според генералния секретар на Организацията за икономическо сътрудничество и развитие Анхел Гория, силната фискална позиция на страната ни е дала възможност за смел отговор на пандемията. Преди форума Бойко Борисов и заместник генералният секретар Улрик Кнутсен обсъдиха приоритетите, върху които България работи съвместно с организацията, съгласно нейните принципи и ценности. Парламентът прие окончателно предложените от управляващите законови промени за прокурор, който да разследва главния прокурор и неговите заместници. Темата за търсенето на наказателна отговорност от главния прокурор стои пред страната ни от есента на 2009 година. Тогава по делото Колеви срещу България, Европейският съд по правата на човека задължи страната ни да въведе процедура за разследване на обвинител номер 1. В пленарна зала само депутати от БСП критикуваха предложенията за създаването на фигурата на прокурор, който да разследва главния прокурор. Опозицията се противопостави остро на предложението този прокурор да може да възлага част от действията по разследването на следовател от следствения отдел на специализираната прокуратура. Тази нова фигура, която се въвежда с сега разглеждания законопроект, е ненужна, неразбираема, а вече може да твърдим и няма да бъде ефективна. Парламентът обаче прие предложението на управляващите прокурорът, който ще разследва главния прокурор и неговите заместници, да има мандат от 5 години. Кандидатури за поста да издигат поне 6 членове на пленума на Висшия съдебен съвет. Възможността за самономиниране на кандидати също е предвидена в закона. Изборът ще се извършва с така нареченото особено мнозинство от минимум 15 члена на Висшия съдебен съвет. Трябва да се въведе една такава фигура, за да се изпълнят и направените препоръки към нас от страна на нашите европейски партньори и от друга страна да се отговори на обществените очаквания. Народното събрание прие още прокурорът, а разследваш главния прокурор и неговите заместници да не бъде подчинен на разпоредбите за методическо ръководство и надзор от страна на обвинител номер 1. Отказът за образуване на наказателно производство ще подлежи на контрол пред специализирания съд и апелативния специализиран съд. До 3 месеца след приемането на закона, Висшия съдебен съвет ще трябва да избере прокурор по разследването срещу главния прокурор и неговите заместници.
И пак за предстоящите избори. Решение на ЦИК относно имената на коалициите, които ще участват във вота на 4 април, предизвика гневни реакции на част от извънпарламентарните формации. Демократична България, Изправи се БГ и Движение България на гражданите обявиха, че обжалват това решение пред Върховния административен съд. Майя Манолова пък поиска оставката на председателя на ЦИК. Решението на ЦИК от 27 януари гласи, че името на дадена коалиция може да съдържа само наименованието на една или няколко от партиите в състава й. Според Изправи се БГ, отровното трио, ДБГ и Демократична България, този текст противоречи на изборния кодекс, който позволява на коалициите да се регистрират с избрани от тях имена без законови ограничения. И дадоха пример от предишните избори с Обединени патриоти, коалиция, която не съдържа имената на партиите в нея. Според това решение, Изправи се БГ, отровното трио, не могат да бъдат вписани в бюлетините за предстоящите избори. Ако искаме да участваме, трябва да вземем името на някоя партия. Според Христо Иванов от Демократична България, текстът създава неяснота в момент, в който се събират подписи за регистрация на коалициите, а това минира подготовката за вота. Той призова ЦИК максимално бързо да елиминират всякаква неяснота по въпроса, да приложат изборния кодекс, какъвто е към момента, а там подобни ограничения не са предвидени, за да може изборите да се проведат по един разумен начин. Текстът, който е записан в решението на ЦИК, съществува в изборния кодекс, но се отнася за местни избори, не за национални. Всичко е описано в видеоархив, в протоколи от заседанието, съдиите ще ги разгледат и ще преценят дали нечии права са нарушени. Да, и ако те преценят, че са нарушени? Да, разбира се, ще трябва да се или да се коригира решението, или пък просто да бъде съобразена регистрацията с това, което е тяхно предписание. ЦИК ще изчака решението на Върховния административен съд и ще излезе със своя позиция. Туроператори искат секция за гласуване в Занзибар. Причината е, че близо 600 българи вече имат планиран полет до Танзания в седмицата на изборите. Това провокира туроператорите да се обърнат към ЦИК с въпроса дали българите може да гласуват там. Отговорът на ЦИК и на външното ни министерство в репортажа на Татяна Йорданова. Няма носене на маски по хотели и заведения. Едно от малкото места в света, където за коронавирус просто не става дума. Не се изисква PCR тест и на всичкото отгоре сега е лято. Туроператорите продават тази дестинация доста бързо, до момента, в който датата за изборите не ги изненадала. Занзибар беше планувал доста отдавна, преди да се насрочи точната дата на изборите. Ние знаехме, че това ще бъде в края на март. Но се оказва април и близо 600 души се оказват пред дилемата избори или Танзания. За сега никой не се е отказал от второто. И няма как да разочароваме едно дете, което почти година и половина-две не е ходило никъде. Октай е един от тези 600. Ако знаел по-рано датата на избори, Занзибар щял да остане за друг път. Щях да направя така, че да пътувам след изборите или да се върна пред изборите. И тъй като това вече е невъзможно, туроператорите настояват ЦИК да отвори изборна секция в Занзибар. Мисля, че около 600 човека не са малък брой, нали? ЦИК не казва, че това е невъзможно. В официалното писмо, което те изпратиха, става ясно, че ако някой иска да гласува от Занзибар, то той трябва да подаде електронно заявление в сайта на ЦИК, като трябва да го направи до 9 март тази година. Освен това, ако се съберат повече от 60 човека, които искат да гласуват от Занзибар, то задължително там трябва да има изградена секционна комисия. За да бъде изградена тя обаче, трябва да има консулство, трябва да има и посланник. Такъв според външно министерство няма. Българите не се отказват да изпращат заявления до ЦИК, защото в дилемата избори или Танзания искат да имат и двете. От топлото към студеното, 29-та антарктическа експедиция тръгва утре рано сутринта към остров Ливингстън. COVID-епидемията ги изправи пред множество неочаквани обрати още преди да са тръгнали, но задачите на експедицията са важни, за да я пропуснат и да поставят под риск всичко оградено в базата до тук. Заради пандемията, церемонията по предаването на българското знаме беше различна. Репортаж на Мария Чернева. С антарктическите експедиции никога нищо не може да е сигурно, но организацията на тази счупи всякакви рекорди. Тази експедиция, както целият шантав свят, и тя е шантава, отлага се няколко пъти.
COVID на испанския кораб, който трябваше да качи полярниците ни, отложи тръгването, но закъснението им постави под въпрос връщането. До онзи ден не беше уреден транспорт от остров Ливингстън. Бяхте готови с лодки, така? Бяхме готови с нашия зодиак да повториме подвига на Шеклтън. В последния момент чилийски кораб се притече на помощ, но COVID промени реда и на церемонията със знамето. От името на президента Румен Радев ви връчвам националния флаг, който гордо да развеете за пореден път над Антарктика. И шестимата мъже на 29-та експедиция са готови да тръгнат. Задачите им никак не са малко. Да отвориме базата, да я пуснем в експлоатация. Имаме да събираме доста материал от научните проекти, които са оставили през зимата. По-сериозно е предизвикателството пред лекаря на базата. Ако случайно някои от хората развият симптоми на COVID, логистиката по протокола е малко трудна. За щастие, над половината от групата са изкарали модерния вирус. Имат само 20 дена да си свършат цялата работа. Вярват, че нищо повече не може да им попречи. Как младо семейство от Разград след дълги години живот в чужбина се върна в България и стана единственият производител у нас на продукт, традиционен за ориенталската кухня. Това ще ви покажем утре вечер в новото издание на предаването Европейци, веднага след централните новини по света и у нас. Историята на семейство Махмуд разказват Деница Турньова и операторът Антон Марчев. А кой е екзотичният продукт, който произвеждат, вижте сега. Знаете ли какво е чий кюфте? Много хора не знаят изобщо какво е чий кюфте. Чий кюфте означава сурово кюфте. То се прави от булгур. Историята на чий кюфтето започва още през 16 век. Рецептата претърпява редица промени, но и до днес то се приготвя без термична обработка. И така се запазват всички полезни свойства на булгура. Той прочиства токсините и масните натрупвания и подсилва имунитета. А в съчетание с още над 20 подправки, които семейство Махмуд слагат в чий кюфтето. То се превръща в продукт, богат на магнезий, желязо и витамини. Направихме така, че за да го харесват в България, сменихме малко някои подправки. Но преди да открият точната рецепта, минават през немалко проблеми. Преодоляват ги благодарение на една смела идея и на подкрепата от кохезионните фондове. Имахме дюнер и съм наложил да го затворим, той не тръгна. Влезнах в интернет, публикувах, обява, че правим чий кюфте. Появиха се изненадващи поръчки и така започнахме. В фирмата сме сега двама души. Справяме се благодарение на машината, която се закупихме като участници в европейска програма за финансиране. В най-скоро време ще наемем още персонал. Вкъщи не обичам да говоря за работа. Просто искам да си играя с децата, защото живота и всичко не е само работа. Децата са ни голяма радост. Ние всъщност това всичкото, което го правим за децата. Завършваме с мил жест от деца към медиците и пациентите от COVID-отделението на Александровска болница. Те получиха топъл обяд и ръчно изработени картички и картини от четвъртокласниците от частно основно училище Света София. Трогателен жест топли сърцата на медиците в Александровска болница. Идеята е на 10-годишния Борис. Мечта е да стане нефролог. Готов е още сега да влезе в COVID-отделението като доброволец. Крехката възраст обаче не му позволява. Затова вдъхва сила и кураж на лекарите по друг начин. Да предадем посланието на лекарите в болните, да бъдат здрави, щастливи, силни и че ще се преборят и с тази пандемия. Аз много често рисувах сърца, за да може да подсилим духа на лекарите и на болните да не се страхуват. Подкрепата на тези мили деца е най-милият жест, който ни се е случвал. Има надежда за България. Най-малкото, най-младото поколение, което от сега е научено и ги учат на хуманност, на човечност, нищо друго не ни трябва в тия времена. А във време на епидемия е хубаво и доброто да бъде заразно. Следва времето с Ева Кикирезова и спортните новини с Нора Шопова. Още теми от деня четете в сайта ни и в мобилното ни приложение. Хубава петъчна вечер от нас. Довиждане!